Първият съдийски сигнал на Радослав Гидженов вече е факт. Той би центрирал тук. Точно така. Даване на далечната града. Топката отклонена към Сангаре. След това Марин Петков на два пъти имаше възможността да стреля. По страхотен начин изиграха тази ситуация футболистите на Кулево, които участват. Паса сега именно към него. Ето го момента на Йоанис Питас, който е разколебан от Светослав Вуцов. Има маркирана и засада. Тревата. Засадата е на лице, действително. Лова. Асен Митков удар от далечна дистанция в ръцете на Фьодор Лапулхов. Борас. Леко подаване към Евертон. Бала, който овладява на Гърдия. След това изпраща. Откъде пък дойдоха проблемите за Мустафа Сангаре. След това с ръка подсказа Акрам Борас на Евертон Бала, къде да очаква топката. Много трудна бе позицията. Последната такава се задава. Подаване на далечната града. Възможност за ЦСК. Ето го момента на червените, който това статично положение футболистите на Христо Янев очевидно изненадани останаха. Играчите в синьо. В синьо. В играта с глава е играчът с номер 4. Точно към него бе насочена топката. Георги Костадинов опитва да я върне обратно в пеналтерията на червените. Бурно, агресивно атакуван от Анжело Мартино. След това изпрати на тревата Георги Костадинов, играч на ЦСК. И тук се заформя страхотно меле, което в момента, в който Анжело Мартино атакува агресивно Георги Костадинов, той падна на тревата, след това си изпусна нервите, изпращайки на земята Адриан Лапения, и от тук насетне имаше футболаче. Жълт картон за Анжело Мартино, жълт картон за Адриан Лапения, жълт картон за Марин Петков. Бала. Борас. Отлични действия от Акрам Борас. Удар, рикошет. Топ Марин Петков, по информацията, която получавам от колегите, ще има промяна и в ЦСК. Подаване сега към Годой. Възможно за Ето, който бележи. А в този момент искрата в червено се разпалва. Това изражение лъже, бъдете си на този двобой, които започват да текат сега. Наказание за играчът в крака на Борислав Ропанов, бутоните на Давид Пастор, и той е изгонен. Обаче ЦСК по-добре успя да преплува морето на националния стадион Васил Левски и да запише безспорно изключително сладък триумф срещу сините.